Представяме ви Citroen C5 Hicks Plug-in Hybrid. Говорили сме за тази гама, която е изключително специална в портфолиото на престижната марка Citroen. Днес ще се спрем конкретно върху плъгин хибридната версия с 225 конски сили мощност, която е нещо наистина изключително комфортно и луксозно. C5 Hicks е изключително интересно концептуално създаден продукт. Той представлява в някаква степен смесица от лимузина, от едно доста голямо комби, с черти на SUV автомобил, с характеристики, които дават френската елегантност и комфорт едновременно. И отвън, когато погледнете, мисля, че в голяма степен част от тези черти личат във формата на колата, в елементите като елегантност, като изработка, като финес в оформянето на всеки един от компонентите. Големите колела придават пък това усещане за по-големи възможности извън пътя. Разглеждали сме и подробно детайлите в дизайна и общата философия на изграждане на C5 Hicks в предходно наше видео, което може да видите също като връзка към онова, което наблюдавате в момента. И сега ще се концентрираме специално върху това, което предлага плъгин хибридния вариант, защото той е изключително актуален и в същото време е все по-популярен като търсен от страна на клиентите. Разглеждайки външните характеристики, може би единственият елемент, който отличава плъгин хибридните версии от останалите, е капака, който дава достъп до зареждането на хибридната батерия. Когато говорим за C5 Hicks плъгин хибрид, пък и за цялата гама, споменаваме елегантността, комфорта в това моделно семейство. Това наистина е един премиум автомобил, чието ценови нива съвсем не са толкова високи. Защото бензиновия вариант започва приблизително някъде около 70 000 лева, по-добре оборудваните версии са 75 000 лева, приблизително от 75 000 лева започват и плъгин хибридните варианти с 180 конски сили, с 225 конски сили. Реално е с ценови нива между 80 и 90 000 лева с топ оборудване. Седайки зад вулана на C5 Hicks плъгин хибрид, няма никакво съмнение, че отново най-силното впечатление е усещането за комфорт, усещането за френски стил, елегантност в самото обзавеждане и комфорт. По време на пътуване, по време на докосване на отделните елементи в интериора, наистина, обзавеждането прилича в някаква степен на модерен френски апартамент или някакъв салон, лонж, нещо подобно. Пред очите ми един по-малък кокпит в сравнение с този, който сме свикнали да виждаме при части от останалите продукти на групата. Цифрите, означенията и цялата информация, която се получава обаче, е достатъчно ясна и дори малко по-концентрирана към човека, който се намира зад вулана. По-високо е един прекрасен head-up дисплей. Многофункционалния вулан е малко по-голям в сравнение с този, който има също при сходни продукти в групата, с много точно разположени прибори за управление. На централния панел, разбира се, веднага прави впечатление, доста големия информационен панел на инфотеймент системата с управление на също много функции,
които са налични в CPEC HIX и в плъгин хибридната версия, и в чисто бензиновия вариант. Под централния панел са разположени няколко бутона, с които директно може да се управлява климатичната инсталация, което също прави едно много приятно впечатление и едно улеснение тогава, когато човек не иска да се разсейва и да търси точно в менютата начина, по който да си управлява климатичната инсталация. Иначе Piano Lock, естествено, няколко бутона само, с които се управляват различните режими на движение, които имаме, и естествено преключването за движение напред или назад с камера около на 360 градуса около автомобила. Всичко това е в един елегантно разположен в средата на салона панел. Това, което също е особено забележително при движението с C5 HIX Plug-in Hybrid, е усещането за мекота, за лекота при движението, независимо в кой от различните режими на работа на системата се намираме. Защото дори в спортния режим на работа, колата остава доста комфортна и приятна при управление. Работата на 8-степенната автоматична скорост на кутия се променя, става по-бърза, по-интензивно е самото движение, плюс добавянето, разбира се, на сериозния въртящ момент от електрическия двигател, но независимо от по-бързата, по-динамична работа на цялото задвижване, усещането остава комфортно и лежерно в движението на колата. Усещането за комфорт и простор в салона идва и от доста големия панорамен покрив. Мястото на задните седалки, между другото, е забележително голямо. В някаква степен този автомобил, който има близки наистина характеристики до едно елегантно голямо комби, много харесвано от огромна част от хората, които пътуват на дълъг път или имат работа, свързана с подобен тип пътувания, но тук заради плъгин хибридната система има известен компромис, направен в багажния обем. Но той все пак е достатъчно голям, за да бъдат разположени примерно два големи куфара и някакви допълнителни предмети при евентуалното пътуване на дълъг път. Защото този автомобил в огромна степен е конструиран така, че да бъде достатъчно удобен както за използване ежедневно в града, така и за пътувания на дълги разстояния. Затова този плъгин хибриден вариант на C5 HIX е и така търсен на пазара в момента, защото действително възможността да бъдат изминати на ток дори над 60 км, приблизително при едно така по-сериозно натоварване около 50-55 км, но възможностите са да бъдат направени 64 км само на ток, се съчетават с възможността колата да бъде използвана на дълги разстояния и хибридната система просто да добавя дори динамика при определени начини на движение по време на дълго пътуване. Това е в основата на концепцията за избиране на точно този вариант на задвижване специално за C5 HIX Plug-in Hybrid. И говоряки, разбира се, за тези характеристики, трябва да отбележим факта, че системата е изградена от бензинов двигател 1,6 литра и електрически двигател с 110 конски сили. 180 конски сили е мощността на бензиновия двигател. Системната мощност е 225 конски сили и действително избора на различен режим може да направи така, че колата да бъде удобна било за движение само в града, било за движение извън него, било за придвижване до работа, което, както знаем, в Европа правят се много подробни статистики за това колко пътуват хората, също би могло да се извършва отиването и връщането от работа само на ток. По този начин общата, така как да кажа, консумация на гориво за автомобила би могла да бъде сведена и е сведена при така средния показател, който се измерва в подобен тип изследвания VLTP до литъри 200 грама, литъри 400 грама на 100 км бензин. Иначе, режимите на работа, които могат да бъдат избрани от превключвателя на централната конзола, са електрически, напълно електрически режим, хибриден, комфортен и спортен.
Стана дума за това, че дори в спортен режим колата има все пак тези приятни характеристики на поведение на пътя, за които говорим при един Citroën, но този Citroën изглежда буквално едно класическо развитие, едно продължение на истински легенди, като модела DS, например. Режимите са с усещане, известна разлика в поведението на автомобила, но не чак толкова голяма, колкото има при някои други модели, които сме наблюдавали. Наблюдавайки това комфортно поведение и това изобщо приятно управление, което има автомобила, което между другото не е лишено от директност, така както мнозина очакват при едно подобно описание на толкова комфортен и приятен за управление автомобил, трябва специално да отбележим активното укачване, с което разполага този автомобил. Става дума за технологията Advanced Comfort, която е комбинация от електронно контролирани елементи, двойни прогресивни хидравлични ограничители. Самите амортисьори са изключително авангардно и добре разработени. Реално се взима най-доброто от двата свята. Комфорт при по-спокойно шофиране, при по-гладко шофиране и доста твърдост, доста добра стабилност тогава, когато скоростта е висока и страничните натоварвания са много сериозни. Говорим за реално истинско активно укачване. И в най-малка степен този комфорт и така усещане, което човек има по време на пътуване, се дължи на седалките, Citroën Advanced Comfort, които също са, как да кажа, специално конструирани, за да дава това усещане за мекота и пътуване върху летящо килимче, както се изразяваха едно време. В същото време обаче динамиката на лице, най-малкото, защото при работа с електрическия двигател, 360 Нм въртящ момент биха могли да дойдат много рано и да се добавят при така подаване на педала на гъста и бързото изтегляне на колата, примерно след светофар или от завой или някаква друга подобна ситуация. C5HX е автомобил от последно поколение с възможност за използване и връзка с всички модерни технологии. Важно е да се отбележи, че чрез приложението My Citroën, например, бихме могли да следим зареждането на колата при така, всяка една ситуация от една страна. От друга страна бихме могли да изберем режима iSafe, който дава възможност в батерията да бъде запазено достатъчно количество електрическа енергия, за да може при влизането в следващия град да работи колата единствено на ток, защото действително тези регулации за използване единствено на електрически автомобили, на автомобили с електрическа енергия в градовете, тази регулация е все по-близо. Така че тук вече разполагаме с тази технология да може да подредим така пътуването си, да запазим толкова ток в батерията, че колата да се движи само на ток тогава, когато желаем. Зареждането на батерията може да се извърши по няколко начина, разбира се. Стандартно от електрическата мрежа, то може да стане за малко над 7 часа. Тогава, когато сме с специален кабел 14 ампера за 3 часа и 55 минути, така наречения Green Up. Това е режим 2, както е описано от компанията и разбира се при зареждане от Wallbox, който също би могъл да бъде на разположение в къщата на бъдещия собственик на този автомобил Wallbox, който би могъл да бъде с така различни възможности, 3,6 кВт или 7,4 кВт. Разбира се, единия и другия биха могли да заредят батерията за различно време. 3 часа и 20 минути приблизително е по-слабата версия и за час и 40 минути силната версия. Трябва да отбележим факта, че специалният кабел за по-бързо помощно зареждане опция, както и преобразовател за преобразуване на променливия ток в прав, за да става зареждането по-бързо. Движим се с автомобила съвсем спокойно, но при натискане на гъста малко по-активно,
по-сериозен натиск, когато оказваме върху него и движение със скорост над 130 км в час, тогава особено разхода на енергия доста бързо се променя и намалява спрямо тези показатели, за които говорим, примерно пробег само на ток около 50 км до 60 км, така че това трябва да се има предвид при използването на колата. Важна информация също така е тази, че батерията е с гаранция 8 години и 160 000 км и в целият този период от производителя се гарантира, че нейният капацитет няма да спадне под 70%. По време на пътуването почти непрекъснато следя на централния панел потоците на енергията по време на движението. Много сериозното ниво на рекуперация тогава, когато особено влезем в електрически режим или в хибридния режим при положение, че искаме да заредим голямо количество електричество в батерията. Представихме ви плагин хибридния вариант на C5HX. Може да го сравните с онова, което видяхме при бензиновия вариант на модела C5. Разбира се, това може да направите в нашия канал в YouTube, където не забравяйте да се абонирате. Въпросът ни към вас в днешния ден е свързан с това, кое вие бихте предпочели? Чисто бензиновия вариант или плагин хибридния вариант на този модел? Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови модели на пазара.